Здравейте хора, събирах си, това е Едел. Както знаете, съм сигнал и друг пълноценен период, но те го стартираха и започнаха начало. Това е моята къща. Живеем тук от 7 дена играя. Пак ще на 7 дена. Тази къща я направихме за 4 дена, някъде около 4 дена, да. Всичко добре. Този клип не е за PvP, не е за нищо, само да обобщи да кажа какво ще става и какво ще правя. Вече ще е много в Енервъд и всичко. И това е, то няма какво да си каже, то е само скрип, информативен повече. Да обобщи всичко. Тук са мършунките. Замислите. Това е къщата, много искам да го направя, за да разведа. Кой е пък 6. Цялата ни къща отвън да изглеждава, за да няма който се рейд. И така 5-6. Той ми вата да каже, че струма, това е все на главна зала. Да. И това е за този клип. Абонирайте се, сложете едно лайкче и така.